Здравейте, скъпи приятели! В 30-те минути на предаването ще прозвучат много песни за душата. Ако сте сред хората, чието души обичат прочувствени песни, то това е вашето предаване. И днес, скъпи телевизионни приятели, ще звучат много песни, които сме подбрали единствено и само за вас, нашите телевизионни приятели с нежни души. Първи днес участие в песни за душата ще имат певиците от групата за стари градски песни и нежни чувства към клуб на пенсионера Надежда, село Штръклево. В тяхно изпълнение ще чуем «Не оставяй сърцето без любов, прошка в любовта, ти роза ли късаш?». След това ще се радваме на изпълненията на квартет «Блян» към учителски клуб наука град Димитровград. Очаквайте в пролетната вечер и «О, Донна Клара». За днес имаме предвидено време и за песните на група Нега към Народно читалище Свети Свети Кирил и Методий 1933, село Братаница, община Пазарджик. Ще слушаме как тихичко си капеха листата и пътнико свиден. Накрая ще пеем и танцуваме с вокална група Настроение към Народно читалище Паисий 1896, село Александрово, община Ловеч. Първите песни, които днес ще прозвучат, избрахме от репертуара на групата за стари градски песни «Нежни чувства» от русенското село Штръклево. Те са специален музикален дар за всички вас, приятели. Не оставай сърце без любов, любовта е чувство.
Еврофолк Черноморе, за кой път участвате? Мисля, че четвърти път. Четвърти път. Какво ви връща тук, освен морето? Освен морето, организацията, вие ни връщате, защото сте много любезни, много мили към нас и оценявате нашия труд. Нека господин Марков да отговори на въпроса за репертуара. С какъв репертуар участвахте на тази сцена и специално ли е подбран той за това участие? Как подбрахте песните? Да, репертуарът е подбран от песните, които пяхме на концерта. И те бяха виновни също. Аз питам и тях и те като кажат тази, и аз се съгласявам. И, добре, репертуара, нямаме проблеми с песните. А какви са песните? От бисерите в жанр ли? Има ли нови аранжименти или авторски песни? Има. Последната песен, която изпяхме тук, беше на един наш акордеонист русенски, Иван Чукоев, и русенска поетеса текста. Има, а пък другата песничка, Валсчето, беше на Банев, Цецо Банев. Много хубава музика. И стари градски, съвсем стари пеем, като, например, Ти роза ли късаш, е много стара градска песен. Вие позволявате ли се намеса в мелодията, в аранжимента? Никога в мелодията, но мога да прибавя втори или трети глас, според песента или според нуждата на самата песен. Аранжиментът му е прекрасен, вие сами почувствахте. Да. С нов репертуар, нещо ни привлича тук. Може би вие, може би природата, може всичко, което България ни предоставя. Нужна е, нали?
Участието сега на група Нежни чувства от село Штръклево. Запазено време при нас има и квартет Блян към учителски клуб Наука Димитровград. Формацията ще изпълни две от най-обичаните песни от жанра на старите градски, с които се представи на таз годишното пето издание на Балканския чемпионат по фолклор Еврофолк Жива вода в град Хисаря. Да се насладим на изпълненията. Хилядица в наликони трекат на ширина двор. Помниш ли първата пролет? Помниш ли първия дъжд? Вървя и на луна.
след тези прекрасни изпълнения на квартет Блян, за какво друго можем да бленуваме, освен за още любими песни? А на нашите блянове ще отвърнат с хубави изпълнения новите ни приятели от пазарджишкото село Братаница. Това е техният дебют в Песни за душата. А записите на песните са направени по време на Старопланинският събор Балкан Фолк. Yeah.
края на нашата среща, приятели, ще ви зарадваме с най-новият видеоклип на вокална група Настроение към Народно читалище Паисий 1896, село Александрово, община Ловеч. Песента е заснета в град Хисаря по време на участието на състава в Балканския чемпионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Вие се насладете на изпълнението, а още хубави песни очаквайте само след седмица. Довиждане, приятели! Ты не приспишь, ты не отдашь.